Идвам, сега ще го оцеля. Fuck you! Те там са... Где? И хората е епизод 2, сега директно го почнах, за да... Да. Оу, какво ще ми правиш, бе? Ти искаш да ме закачиш ли, бе? Хо, няма ти стане кефа. Че аз се оградя отзад. Да не мога да ме бутнат. Ти спектейтваш ли, бе? Да. Ама те са... Те ме целят, фак. Имам... Аз ще ги видя колко стрели имат. Единия има лък, ама не, няма лък. А другия има... Че аз съм зомби, бе. Другия има 9 стрели. Окей. Споко. Целю споко ще отстрелят. Окей. Още един оцелих. Ау, и мен ме оцелиха, ма пак още един оцелих. Какво стана, бе? Телепортнах се. Къде, бе? Убиха те, бе. О, фак. Добре, чакай. Толкова се развих. Ари, махам. Ай, пак аутоджойн. Чакай. брой. Чакай да се логна. Ама защо ми иска логин, бе, брат? Сириус! Хора ще спръкнаха на пауза, докато се логна. И хора, логнах са най-накрая. Влизам в Skywars, чай, че ми се бъгна и ма пусна така. Готов съм, чай сега. Ари, готов съм. Аутоджойн са 3, 2... 3, 2, 1, давай. Кой точно ги? Чакай, ние тук сме толкова много хора. Ние сме 4 човека, бе. Аз стои го мразя. Ама Марто, аз съм с теб поне, ейта. Ма, аз съм така. Ей. Тъкно сме Аз ще чупя честовете. Уху. Айде да тролваме тия нашите. Ай. След Аз ще 15 ги- секунди започваме. 10, 9, 8, 7, И аз си намали малко микрофона, че пак се увеличи. 4, 3, 2, 1, почваме. Тук сме на някакви такива... Не знам. Трябва да влезем вътре, бе. Защото тук вътре нищо няма. Някой от нас изгоря. Какви сте лави, бе? Бягайте, какви сте лави. Долу има чест. Той иска да нагори. Той ще ме изгори мен, ама аз пък съм във вода. Ела Марто във вода, той няма мой. Аз съм огнена устойчивост. Добре. Аха. Абе, махай се, бе, изрод. Ай се става лава, че ще направо отзад. Не, бе, без псовни. Ти качи ли другия клип? Не. Не. Абе, изрод. То се баси тролера. Ама ние без той ние не можем да умрем. Той е от нашия отбор. Лук! Найс. Чест! Тъпират. Пак тъпират. Какво правиш, бе, изрод? То сма такова спай жени, бах ти изрода. Майната ти... Брат, то се много гаден, бе. И слой лава. Абе, майни го то, Мартине, дай да го убием този, бе. Ма ние не можем. Ти имаш. Абе, майната ти, бе. Я дай пай жената да атакувам аз тебе. Чакай, ясно. Извъртеняк ма на сен, автото и не е пай жена. То прави... не. Смеч ще стане. Давайте пай жени, уе. Бягай! Махай се от мене, бе. То сперно ма подпали. Майка ти. Абе, брат, то от кога му е, бе? Ай да ги убием. Аз искам само това да убия. И аз. Ама е жалко, че е от нашия отбор. Ами той е мен, как тогава може да му удре, бе? Стига си има такова пажени, бе, изрод. Нали знаеш, че мога да се... Абе, бах ти гавняра, бе! Това ме уби, бе! Бах ти гавняра! За какво се настройва срещу нас? Да ти се не знае просето. Те как се убива? Брат, аз умрях. Той не може да ме уби. То се бахти ганяра. Аз се хвърлям. Чакай, аз не имам стрелят. 3, 2, 1, аутоджойн.
Ей на двамата май. Да, я. Най-накрая пак сме двамата. 3, 2, 1 и започваме. Ау, че паднах в ръстои. Обира... имам един диамант у мен. Къде има такова, бе? Имам меч, ако искаш да ти го дам. Не, няма нужда. Ау. Лагна! Фу? Лагна ми играта и падна. Бах ти. Не, че е лаг, такъв ми... Да ни... Нали слагам блокче и то не ми го е такова. Добре ми, я такова ми, ама спектейтвай. Айде. Ще кажа дали има някъде си. Ей тук, ако искаш, скочи на другия остров. Там ли, бе? Да, бе, аз тук съм си направил път. То. Иха! Супер. Те. Добре, ще те взема. Имаш диамант. Отдолу няма чест. Шегувам се. Има. То в него тъпи работа. Чатам леко, но... Добре. Знам се. Ланчо. Там виждам някой. Малко ти. Аре, мрече, бе. То на малко да го путриш. Той ще каже какво има. Той има една стрела. И не е много опи. Ако искаш да го ръж... го. И да... Опа. Не, Рани, тук ли ми мяташ? Фак. О май га, един я съметна. Ай, рашвай му. Хора, скоро това ще приключва. Тия двамата се сбиха? Ай, пари му ръшкай. Не, то... Останахте трима играчи. Долу има нещо. Ще кажа дали на другия... Не. Ще кажа дали на другия остров има някой. На другия остров... Чакай. Няма никой. Сега ще кажа на мида колко са. Вие сте останали едно в едно. Сега ще кажа къде е. Другия? Де е другия? Далеч ли от мен? Много. Давай на 16 ченка. Или на максимума. Аз нямам нищо строително. Момент дете замина. Моля ли щупа нещо? Мога, бе. Супер. Дай да покажа пръст. Те пръст е в мен. За да те използвам. Набързо. Той в другата част на мапа. Тък му да отида до другия остров. Добре. Хора, ще приключвам клипа и ще направя и епизод 3 веднага. И май ще спрем и ще качим другите епизоди друг път. Фак. Трябва да щупя той. Нямам брада, супер. Опа. Ти че ли се на клипа? Да, аз тук минавам на другия остров. Супер, точно те. Бам. И хора, това ще е всичко от този клип. И бай-бай.